MTEL представя MTEL Zigzag. Здравейте! На всеки родител се е случвало да се притеснява къде е детето му. Дали е стигнало до училище, прибрало ли се вкъщи или е с приятели. И тъй като ние разбираме тревогите на родителите, ви предлагаме услугата MTEL Zigzag. С MTEL Zigzag проверявате лесно къде е детето ви, през компютъра или телефона, без да купувате допълнително устройство. Единственото, което е нужно, е вашето дете да има предплатена карта Prima for Kids. MTEL Zigzag не ви задължава да сключите дългогодишен договор, само закупувате месечен пакет с включен брой заявки за позициониране. Как да ползвате MTEL Zigzag? След като имате Prima for Kids карта за детето, може лесно да активирате услугата от сайта на MTEL. Следвайте тези лесни стъпки. Отворете интернет страницата на MTEL на изписания адрес. За да използвате услугата, трябва да влезете в профила си. Ако нямате такъв, е необходимо да се регистрирате. От навигационната лента изберете меню Мобилни и след това Prima for Kids. Идете на услугата MTEL Zigzag, след което приемете условията за ползване на услугата и изберете своя таен въпрос. Когато вече сте в профила си, е необходимо да активирате пакет за услугата. За целта, в меню Абонамент изберете едно от предложенията – пакет с 100 или 500 заявки за локализиране на месец. След успешна активация, менюто Управление позволява да добавите до 3 Prima for Kids номера, чието местоположение ще може да позиционирате по всяко време. Поради съображение за сигурност при добавяне на всеки един номер, притежателят му ще трябва да потвърди, че е съгласен да бъде локализиран. Въведете номера на детето и натиснете Запиши. На телефона на детето MTEL изпраща SMS, за да получите позволение да проверявате неговото местоположение. За да потвърди Prima for Kids ползвателя, той трябва да отговори на SMS с текст Y в рамките на 1 час. След потвърждение от детето, може да виждате по всяко време къде се намира то. С натискане на бутона Локализирай излиза карта с неговото местоположение в момента. Както виждате, с услугата се работи много лесно през домашния ви компютър. Също толкова лесно се работи и през версията на услугата за мобилни телефони, ако нямате компютър наблизо. Просто идете на изписания на екрана адрес или изпратете SMS до 1775 с текст LAB, за да получите линк за достъп на телефона си. На ваше разположение са и няколко допълнителни функции. Когато сте влезли в системата, чрез бутона Профил, достъпвате профила на детето. В него може да въведете всякаква лична информация, като възраст, дата на раждане, име или зодия. Освен това, може да отбележите дали искате то да получава SMS всеки път, в който проверявате къде се намира то. Чрез бутона История може да проверявате кога сте позиционирали детето си за последните 6 месеца. От менюто Статистика ще получите информация за изразходваните заявки от месечния ви пакет. Ние разбираме, че сигурността на вашето дете е най-важното за вас и затова създадохме тази услуга – максимално надеждна и сигурна. За да избегнете излишни притеснения, имате възможност да направите справка за всеки един от номерата на децата ви, дали и от кого са позиционирани. За целта, вие или детето ви трябва да отидете в подменюто на MTEL Zigzag, кой те позиционира. След като изберете Виж кой ме позиционира, ще получите SMS с временен код за достъп на телефона на вашето дете. На екрана ще се появи справка за номера, който е заявил локализация на детето. Запознахме ви с MTEL Zigzag. Следете новите функционалности на услугата, с които ще осигурим вашето спокойствие и сигурността на вашето дете. Очаквайте още полезна информация за услуги и продукти от MTEL. MTEL.